Празника на любовта и на виното съвсем наближават и много хора започват да се чувстват тъжни, напрегнати и самотни точно по това време, защото нямат интимен партньор. Това е често срещано събитие. Много хора в кабинета се оплакват от това и като че ли бързат да си намерят и търсят партньор. Те понякога много прибързано се впускат в необмислени връзки, в необмислени ситуации или срещи, само и само за този ден да имат някого. Като се опитват на всяка цена да запълнят тази вътрешна липса и усещането за празнота. Ще ви кажа, че партньор ви няма да ви допълни. Това, което във филмите го дават като щастливия край, почти не съществува. Това е романтизирана, идеализирана представа за любовта и общо взето това много често изкривява представите на хората и не помага в реалния живот. Защото реалността не е такава. В реалния живот нещата са доста по-динамични, оплетени и понякога път груби. Така че този Свети Валентин, или ако искате този Трифон Зарезан, кой каквото празнува, дори и да сте сами, прекарайте го, но се чувствайте добре със себе си. Преди много години, когато бяхме млади с една колежка, си говорехме за любовта. И си спомням, че тя тогава много ме шокира с едно нейно изказване, което аз сметнах за доста черногледо и цинично. Тя ми каза, в крайна сметка, аз не търся перфектния човек и перфектната любов. Аз искам в крайна сметка, в края на деня, да имам човек, с когото се разбирам, с когото се търпиме и с когото се издържаме. Сега разбирам колко важно е това и също колко е важно човек първоначално да е наясно със себе си, да е добре когато е сам, да е най-добрата си компания когато е сам, а не да търси някого другиго, който да го допълва. Така че, без значение дали ще празнувате Свети Валентин или Трифон Зарезан, най-важното е да сте в добра компания. Дори това да е със себе си.